Пожалуйста, что это? Пирачките. Валя, спускай се! Не знам къде. Дали ще тръгнем? Чак сега, трябва да те Това на тебе няма така да. Я провери там много стръмно ли има? Чакай, Там много стръмно е. каза ми да снимам, после ще проверя. Айде, дай някъде лъчите. Мисля, че Валя няма да стигне скоро. И аз те мисля. Дай запълни, не. Имете. Ако Тодор беше дошъл,